Система незаповедване. Подсистема преустройване от незаповедване към не всем заповедване. Свръхсистема преустройване от не всем заповедване към всем заповедване чрез даш власт представката СНФС. 26.01.04.161 Пример за преустройване от не всем заповедване към всем заповедване. За вдъхновяване използвам вдъхновяващата ме песен "Земля в илюминаторе". Лирика Анатолий Паперечный. Музика Владимир Мигуля. Изпълняват група Земляне. Представям съкратен вариант на песента без музикален съпровод. Света чрез името му, рода чрез името му, вида чрез името му, аз видех, а имената сътворих чрез баш представка СНФС, която лично сътворих чрез труд. Но вси народи свепи сте, но вси народи свепи сте, но вси народи свепи сте, виждам аз. Речта ви зве измислена, речта ви зве измислена, речта ви зве измислена, виждам аз. Почитайте вида си всеки дневно, с изпяване на поздрава всеобщ. Здравей, вид наш, СНФС умери, в теб се сбъдва нашето битие. Почитайте рода си всеки дневно, с изпяване на поздрава всеобщ. Здравей, род наш, СНФС родиви, на теб дължиме нашето битие. Почитайте света си всеки дневно, с изпяване на поздрава всеобщ. Здравей, свет наш, СНФС творящи, с теб твориме нашето битие. Недоизмислил и презве изпел всем заповедващият. 4 януари 2026 година.